1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, and 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, and 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, and 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, and 4, 5, 6, 7, 8. 1, sai и цялата част, която и назад, долу. Връщаме и горе. Рол. Страни. Ляво, ляво, дясно, назад, назад и додолу, долу и горе. Веднага 2, 3, 4, 5, 6, 7, 5. 1, 2, 3, 5, 6, 7 и двете ръце към нас. 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 3, 5, 6, 7. Дайте да запишем още веднъж на бройка, само гърчеста. Гърчеста. Защото там нямаше бройка. Вижте, когато правите движение с дамата, всичко трябва да се съобразено по музика. Да. И това какви са възможностите на дамата и колко може да успеете да направите. Някаква идея все пак да... Идеята е следва. Втората част. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Това да го бъде. Малко по-бързо. Да. Айде се